Техномаркет отвори своя нов магазин в град Варна. Той е разположен по-близо до клиентите на ниво -2 в Гранд Мол Варна на 2000 квадратни метра търговска площ. Това е 55-я магазин на веригата в България и втори от новата концепция с изцяло променена визия. Това е нашата нова визия за добър сервис и така добро клиентско обслужване. Това е нашата нова идея и това мислим да го имплементираме или въведем в още други магазини в България. Тоест, това е първият, с който стартираме този проект. Продължаваме с още други 11, които са ни от топ магазините в страната. Наблягаме на това клиентите да могат да пипат устройства, така че да ги усетят как се чувства в ръката, да ги тестят, да ги пробват, така че да са по-информирани. Така че идеята всичко да бъде на маса, да бъде изложено, бъде достъпно за нашите хора, нашите клиенти. За да отговори на потребностите на своите клиенти, новият Техномаркет предлага на по-голяма площ още по-голямо разнообразие на стоки и услуги. В магазина ще намерите над 5000 артикула на 500 бранда. Сред тях последни модели телевизори, таблети и телефони, както и изобилие от едра и дребна бяла техника на водещи производители. За сега единствено тук в цяла България могат да се видят най-иновативните продукти на световно известни марки в обзавеждането на дома и офиса, навлезли на пазара през годината. Може да кажем, че обектът разполага с първия за България W7 модел на LG, който е сам по себе си уникален и е с дебелина около 2,7 см, което е, пак да кажа, премиера в сегмента телевизори, както и нашата Smart Home концепция, която също е първа за този магазин и за цялата ни верига, която предлага различни решения за наблюдаване на дома от дистанция. Тоест през камера, през телефон, информация дали помещението е отворено, дали има нужда да се коригират температури от дистанция и така нататък. Умни устройства, които помагат за съвременен начин на живот, които улесняват потребителите и нашите клиенти. Екипът на Техномаркет е подготвил специални оферти за първите си клиенти в новия магазин във Варна. Подбрани престижни марки техника на топ цени. А наред с промоциите и нов вид ексклузивна услуга. В момента разработваме една концепция, която се казва Service Point. В този Service Point ние ще предлагаме куп услуги, от които гаранция плюс, доставка до вкъщи, монтаж и инсталация на закупени уреди от нашите обекти в дома. Ще предлагаме различни инсталации на закупени уреди. Тоест, купуват си примерно лаптоп, който е без операционна система, вие носите го в Service Point, ние го инсталираме с вас и го подготвяме изцяло за вашата употреба. Примерно, закупуват си нов телефон, искате да прехвърлите всички данни от него в новия телефон, това също го предлагам като услуга, т.е. консултанта или човека на Service Point би могъл да прехвърли вашите данни в новото устройство. Ако при новото устройство спора с друга сим-карта, речем микро, а пък новия е нано, ние също предлагаме рязане на сим-карта, така че директно да може да поставите същата сим-карта, не да чакате ново от операторите. Още една изненада очаква посетителите на новия Техномаркет в Гранд Мол Варна. По повод откриването, всеки закупил стока от магазина в периода 13-21 май може да участва в томбола с награди от водещи марки като Canon, LG, Sony, Philips и Samsung. Имената на късметлиите ще бъдат изтеглени на място в магазина на 21 май, неделя от 19 часа.